Да, кажете. Заповядайте. Бюлетина номер 10. Това е другата България. Приятно ми е, аз съм кандидат кмет за София. Приятно ми е. Радиото Малек. Да. Да ви попитам, чували ли сте за другата България? Да. Партията на емигрантите. Да. Аз съм нейният председател. Приятно ми е. Приятно ми е на мене. Се запознахме. А да ви попитам, имате ли роднини в чужбина, защото ние защитаваме техните интереси. Имам племеници. Племеници. Само. Да, нямам. В коя държава са? Едните са в Испания, другите са в Гърция. Те със сигурност знаят за нас, защото имаме голяма членска маса и в Кипър. И в Кипър. Още по-голяма В Кипър членска маса. имаме, тя е даже много дейна там участничка. Как се казва? Надя Панова. Надя Панова я познавам много добре. Тя е моя племенница. Не знаех. Не знаех. От този квартал ли сте? Да, Красноселски. Така, да ми кажете нещо, което не ви харесва в квартала. Кое да започна? Имаме затворен между блоково пространство, което е като парк, което е като боище. Това не ми харесва. Страшно много деца има и играят в отпадъци. Кажете ми какво ви харесва във вашия квартал. Какво ми харесва ли? Хората ми харесват. Нашата програма е от 10 точки и всичките 10 точки са практики от чужбина, които могат да се правят в България. Видях, че за мигрантите, пък дъщерите ми са в чужбина и в Италия са там всички. Къде? В коя държава? В Италия. В Италия. За нас сте чували за другата България? Чул съм, но не съм така... Бюлетина номер 10. И стандарт на живота мисля, че е в основата на всичко. Точи улиците с дупки, сега ги позакърпиха малко дупки, улични кучите. Това е преди изборите. Да. Да се спрат незаконните строежи в София. Това като цяло общо е или? Това е в зелената площ на хиподрума в парка. Има и други незаконни строежи. В момента е започнато строежа на Георги Гунджов номер 1. Без да се изменя строителния план и регулационния на градоустройствен план, без да се изменя, Това е невъзможно. може. Бихте ли ми изпратили всички документи на... Тук е нашия адрес, другатабългария.org. Елате с мен да ви ги дам още. Другата България. Чували ли сте за другата България? Партията на емигрантите. Аз политика... Добре, поне може да се чували. Чували си, добре. Да ви попитам следното нещо. За мен политиката е за политици. За мен е търговия. Право. Нали всеки трябва да си знае места? Сега, обаче политиците не могат да правят политика за вас, ако не знаят вашите проблеми. И това се намирам тук да ви попитам какви са ви проблемите, за да знам какво да направя. Защото никой не може да знае кой къде го стяга сакото или къде го стягат обувки. И това ви питам. Това е наистина... Кажете ми какви могат да бъдат проблемите, защото тези предполагам са не само вашия, идентични на всички. Вие сте наематели тук. Много хора, да. И просто вижте. Това ние сме сигурни. Не държава. Плащате ли найем? Да, плащаме найем. След като плащате найем, трябва да ви предоставят необходими условия. Това са си го правили вие сами.